Благодаря. Колеги, искам само с две думи да ви кажа, че тази чудесна идея е плод на съвместните усилия на двете ръководства на двата футболни клуба, професионален футболен клуб Левски София и професионален спортен футболен клуб Черноморец Бургас, и в лицето на спортния директор на Левски господин Георги Иванов, както и на менеджера на Черноморец Бургас господин Красимир Балъков. След един съвсем кратък телефонен разговор, на който аз имах възможност да присъствам, те решиха да обединят усилия и нещо повече, да се върнат на терена в името на тази благотворителна кауза, на която е посветен двубоя. Аз няма повече какво да кажа по този въпрос. Смятам само, че това ще допълнително ще предизвика още по-големия интерес на всички привърженици на футболната игра в страната, феновете на двата отбора и предполагам многобройните телевизионни зрители, които ще застанат пред екраните, тъй като няма да имат възможността да присъстват на побоя. Но нека повече за този матч, за идеята и за всичко това, което накарат двата футболни клуба да се изправят един срещу друг в паузата, породена от европейските футболни квалификации. Нека дадем думата на господата Георги Иванов и Красимир Балъков. Заповядайте. Добър ден на всички. Значи, безкрайно съм щастлив, че в разговора ми с Левски и с Георги Иванов успяхме да организираме и да осъществим нещо, което в България така няма много големи традиции. Надявам се с този матч, разбира се, в подходящо време, да се опитам и на всички привърженици на спорта и хора, които са покрай спорта, спонсори и хора, които обичат футбола, да зародим едно така леко възпитание за нещо, което е много добро и трябва да се прави по-често. Това е благотворителната цел, с която ни организираме този матч. Средствата от тази среща вече ви казаха къде ще бъдат разпределени. Ние може би след матча, а може би малко по-късно след изграването на тази среща, ще информираме медиите за всичко, което е придобито и съответно разпределено към тези организации, които ви споделиха преди малко. За интерес на тази среща имахме така идеята, макар и не на 20 години, да се включим в този матч. Разбира се, ще да уточним последствие кой колко ще играе. Надяваме се да съумеем да поиграем малко повече. Но мисля, че това ще доведе и така по-голям интерес, а именно за самата цел, а тя е само една, благотворителна. Благодаря ви. Краси каза по-голямата част от нещата. Хубавото е, че стигнахме до това съгласие и това решение да играем за благотворителност. Знаете, има хора, които се нуждаят от такива средства. Похвално е и за двата клуба, че се включиха в тази организация и надявам се да дадат повече хора. Преди да имате повече въпроси, професионална телевизия. Доколкото разбираме от Сил, да идва от Черноморец, това ще бъде първата такава поява, която на нашия клуб започва и да очакваме ли нови подобности. Не, инициативата идва от заедна. Разбира се, в този момент на прекъсване на шампионата редно беше както и Черноморец, така и Левски да търсят партньори, в които да използват това време и за един, така, за една добра проверка. Освен тая проверка, в разговор, както преди малко споделих с Георги Иванов, решихме да направим тая благотворителна дейност. Така че сме безкрайно щастливи, че имаме възможност да осъществим. Начвам следващия въпрос.
Канал 3. Ами, той въпрос е и към двамата, но по-вероятен ми се струва към Георги Иванов, като по-скоро приключи кариерата си. Само разбираш, че веднага всички интернет сайтове, вестници написаха, Лонзо се връща в игра. Всъщност, може ли да се доиграе пак след едно такова благотворително начинание? За господин Балуков не знам дали би му се доиграл пак, без да го вижда просто по-отдавна през кариерата си. Аз съм го видил, че вече един път съм спрял с футбола, просто това беше идея най-вече, за да има по-голям интерес към от хората. В смисъл, че нито аз, нито Краси ще се изложим в този матч. Истината е, че прекалено много ангажименти имам и неща, които трябва да мисля, за да изобщо да си помислям, че мога да се върна в игра. Наистина някой път тръпката има да се върна на терена, като гледам някой мач, който така не се развива по най-добрия начин, но това е при всички бивши футболисти. За мен не може да се говори да се върна на терена. Аз винаги съм с голямо удоволствие на зеления терен, но доста време мина от завършване на кариерата ми. Направих един изключително хубав бенефис, който много хора в България все още го имат в съзнанието си, така че моят път е там, където съм сега в момента. Националната ревизия. Все пак от него доста разбавина, първо показахте на последния матч, че ще благодарите на този всеки час. Не забравяме, че господин министъра беше на терена и така комбинирах много добре с него. Поздравление към двата клуба за инициативата, наистина е много добра. Въпросът ми е